Ами, какво би станало, ако вземем основните градивни елементи на езика и ги комбинираме с тези на пространството? Днес ще се потопим в един наистина уникален мисловен експеримент, такъв, който слива древна азбука с чиста, елегантна геометрия, за да създаде нещо напълно неочаквано. И всъщност това е големият въпрос, нали? Може ли едно такова съчетание между азбука и форма наистина да породи цяла вселена от разкази? Отговорът, оказва се, може тотално да промени начина, по който изобщо се мислим за историите. И така, всичко започва с два на пръв поглед доста различни компонента. От едната страна имаме сръбската кирилица, една богата и много специфична писмена система, а от другата – тетраедърът. Това е най-простата, най-елегантната от всички Платонови форми. И когато тези два свята се срещнат, се отваря едно изцяло ново, невероятно творческо пространство. Добре, но преди да скочим в дълбокото и да видим голямата картина, нека първо да разглобим нещата на съставните им части. За да разберем как работи цялата тази сложна система, трябва да сме наясно с нейните основни градивни елементи. Ето ги и тях, нашите два главни героя. Отляво е сръбската кирилица с нейните 30 уникални букви. Това са инструментите за изграждане на смисъл, а отдясно е тетраедъра, една съвършенна геометрична форма с 4 стени, 6 ръба и 4 върха. Значи от една страна имаме езика, а от друга чистото пространство. И всяко от тях си има свои собствени много строги правила. И ето тук нещата стават наистина интересни. Какво се случва, когато тези два свята се сблъскат, но математически? Ами отговорът е буквално експлозия от възможности, и то в мащаб, който е почти невъзможно да си представим. Въпросът, който си задаваме, е всъщност доста прост. Представете си, имаме един тетраедър с 4 стени. И за всяка една от тези стени можем да изберем която е да е от 30-те букви. Колко напълно уникални комбинации можем да направим по този начин? Отговорът е 810 000. Да, чухте правилно, 810 000. Това е резултатът от 30 на четвърта степен. Толкова са уникалните буквени тетраедри, които могат да се създадат. Всеки един от тях е потенциална първа дума, уникална тухличка за една бъдеща история. Мащабът е просто зашеметяващ. За да си го представим по-ясно, ето една страхотна метафора. Представете си 30 големи града, а във всеки един от тях по 27 000 малки, напълно уникални палатки. Ето това дава едно усещане за необятното поле от възможности, което току-що се е отворило. Добре, значи имаме 810 000 градивни елемента. Супер! Но както знаем, една купчина тухли не прави къща. Как тези отделни части се свързват, за да създадат нещо смислено, някакъв разказ. И тук вече навлизаме в истинската магия на цялото нещо. Оказва се, че всичко се върти около една ключова концепция – неразрушимата верига. Не става въпрос просто да наредим елементите един до друг. Не, има цяла система от строги математически правила, които диктуват кой точно тетраедър може да последва друг. И точно тези правила създават логичен и смислен поток от текст. Нека да го разбием на стъпки, за да е по-ясно. Първо, мислите за всеки тетраедър като за пакет от 4 букви. Второ, тези пакети се свързват един с друг. Трето, и това е най-важното, тези връзки не са случайни. Те се управляват от строги правила, наречени 3 степени на свързаност. И накрая, като се следват тези правила, се получава една смислена, неразрушима верига от текст. И ето сега идва моментът, в който всичко става направо революционно, защото тази система не просто създава линеен текст от точка А до точка Б, тя позволява нещо много, много по-сложно и интересно. Историята не е задължително да бъде права линия. Гениалното тук е, че за разлика от една обикновена книга, тук от един елемент може да има няколко напълно възможни правилни продължения. Това създава разклонение в историята. Представете си разказ, който се разделя на няколко различни пътеки, които после могат да се преплетат и дори да се съберат отново. Това отваря вратата към циклични структури, повтарящи се мотиви и истории, които могат да се четат по различен начин всеки път. Добре, звучи супер интересно, нали? Концепцията е наистина завладяваща. Но за какво може да се използва всичко това на практика? Защо е важно? Нека да видим какви врати отваря тази система за бъдещето на разказването. Приложенията са наистина вълнуващи.
Първо, генеративна литература. Само си представете – машини, които създават чисто нова, смислена поезия. Или пък инструмент, който помага на писатели, когато са в творчески блокаж, като им предлага неочаквани пътища за развитие на историята. От научна гледна точка пък, това е изцяло нов модел за изследване на самата структура на езика. А защо не? Може би има приложения дори и в криптографията. И в крайна сметка всичко се свежда до един последен голям въпрос. Ако приемем, че буквите са фундаменталните атоми на смисъла, а геометрията ни дава правилата как да ги свързваме, то тогава какви напълно нови светове, какви нови истории и структури можем да изградим? Потенциалът, той изглежда почти безграничен.